Ето и отново в нашето студио. Сега казвам добър вечер на нашия специален гост днес, господин Ангел Станков. Добър вечер и добре дошъл. Добър вечер и добре заварили. Радвам се, че приехте поканата да участвате в нашето предаване. Ще коментираме започващите плейофи и това, което да очакват привържениците на футбола. Първо, ако искате да започнем от там, вече една година гледахме този формат на първенството. С плейоф на фаза, след което с допълнителните мачове, накрая този бараж за европейските турнири. Интересно ли е така първенството? Как смятате вие? Интересно е до някъде, но аз мисля, че тази старата система с там 16 отбори и си играят всеки срещу всеки, пролет есен, е по-добра. Първо, защото сега едно да отиде ЦСКА и Левски, Лудогорец да отидат в някои от тия по-слабите отбори, това е събиране на доста хора. Това е един празник за града и това е една финансова, до някъде финансова инжекция за отборите, които играят на това, там като домакини. А малките отбори имат интерес от такива големи мачове с такива големи противници. По този начин хем децата ще могат да видят това, което директно ще могат да ги видят в града си и мисля, че е по-приятна, по-правилна. Но така са решили. Миналото година обаче видяхме нещо много интересно. Отбор от втората осмица, която е разделена, както и тази година, на две четворки, имаше шанс да участва в европейски турнири заради регламента, който играе с последния, взел мястото за Европа от първата шестица. Не е ли това възможност, според вас, отборите, които са в долната половина, да играят в Европа, което, ако са в горната шестица, ще им е по-трудно? Защо? Иначе при една другата система, който е по-добър, се класира по-напред и пак си отива там. Да, но тогава, когато си седми, нямаш никакъв шанс да играеш в Европа. А сега нещата са малко по-различни. Да, дава се възможност на тия по-слабите отбори, евентуално, при по-щастливо развитие на събитията и на мачовете, евентуално да с един мач да решат нещо, което трудно ще го направят иначе. За разлика от миналата година, сега има гонитба между два отбора. ЦСКА и Лудогорец, които според за шампионската титла, имат ли сили според вас червените да отнемат това на Лудогорец, което си е негово в последните 6 години? Сега първо трябва да уточня нещо, че тия отбори, които играха европейските купи, всичките имаха доста големи проблеми. Първо, защото нямаха време да се възстановят от първенството. След това нямаха време да направят една добра подготовка. Отделно това те взеха някои футболисти, смениха и треньори. И по този начин, докато се вработат, докато се адаптират на установката, минаха доста мачове, някои контузии направиха, други травми и това до некъде се отрази на играта. И се стигна до тук, че ако приеме, че Лудогорец и ЦСКА сега са, нали, както те са сега първи и втори, и разликата е малка, Лудогорец смениха треньора. Защото имаше спад в играта. Първо, точките. Една точка, мисля, че от миналата година по-малко имат Лудогорец. Но пък разликата тогава между втори и третия и Лудогорец беше по-голяма, доста по-голяма. Смениха треньора, новия треньор с нов менталитет, с нова визия, с нов философия, нова философия. Опита се да налага нещо, което е хубаво, нещо, което е по-различно от това, което беше. Взеха и двама нови, двама поляците, Свирчук и Горалски ли беше нещо. Да? Взеха ги тях и по този начин направиха така, тръгнаха да подобряват и да променят малко в това, което беха, защото имаше този спад, който се получи през есента. ЦСКА успя да си запази, ето сега разликата, ЦСКА успя да си запази тренерското ръководство. Успя да си запази почти целият състав, като изключиме това, където отиде в Америка, където продадоха централния защитник. Иначе почти целият отбор си остана, тренерското ръководство си остана, ръководството застана за тях и нямаше тия движения, тия катаклизми, които се получиха в Лудогорец и в някои от тия другите. Не, предполагам, че ме питаш и за другите отбори. И може би заради така, това сега е по-интересно. Да, по-интересно. Но толкова ли е голяма разликата, да кажем, в Лудогорец от това, което беше при Дерменджиев и сега при Димитър Димитров. И него го упрекват, че отбора играе защитно. Играе страхливо, не играе толкова нападателно. Съгласен ли си с това? Не, за Лудогорец. За Лудогорец, да. Съгласен ли сте, че отбора играе така? Да, защото това са същите играчи, които играха миналото година.
Тоа футбол който те го исповедах миналата година, те го исповедат и сега. Може би сега ЦСКА подобри това, което беше, защото миналата година ЦСКА беше трети, Левски беше втори. Но разликата беше голяма. Между Левски и Лудогорец беше 5-6 точки, а между ЦСКА и Лудогорец беше 15 точки. Някъде такова беше. Такова... Сега разликата между Левски и Лудогорец е много по-голяма. Да. Да, два пъти. А пък сега пък Левски слезе надолу с едно стъпало и загуби дори с една точка, но загуби второто место. ЦСКА дръпна с 10 точки напред. Това е разликата, че Лудогорец си смениха треньорите, промени се малко работата, промени се и стила на работа, промени се и менталитета и на треньорското ръководство, защото Херо е по един начин работи, Гошо по друг начин работеше и всичко това се отрази на отбора. Докато ЦСКА не промени нищо. Те почти не промениха нищо, което беше от миналата година, което сега възрастните, по-опитните, по-здравите, плюс млади, които вкараха и това им дава едно предимство. А и тая така агресивност в играта, тая стръв, тая жар, която имат младите, им помогна да се доближа до Лудогорец. ЦСКА има сега много важен матч с Ботев Пловдив, първият от плейофите за отбора, само че няма да играе Каранга, който е наказан, и Николай Бодуров по същата причина. И спомням, Марко, това говорихме в интервюто. Доколко Стамен Белчев ще се справи, тъй като не е тайна и всички, с които сме разговаряли, и гости тук в нашето студио интервюта, казват, че Каранга е много важен за ЦСКА и отбора е зависим доста от него. Обикновено отбора, когато го изграждаш, на базата на 5-6 човека, които са ти от базата. И когато ти играят добре, играе лесно отбора. Другите, които влизат и излизат отстрани или помагат по някакъв начин, или пасат на общия фон, пасат на стила, на ритъма на игра, не е толкова проблем да ги въртиш, да ги сменяваш. И ще видите, че когато се правят смени, на тия по-страничните футболисти, не по-слабите. А тия, които можеш евентуално, нали, които можеш да променяш, да търсиш някакъв друг ход, да търсиш някаква промена в схемата на игра, в стила, да промениш, защото тактиката, по начина да промениш част от тактиката. Докато Ботев Пловдив, сега Каранга е един от основните ми футболисти, той им дава и така един заряд за игра, защото той играе много агресивно, играе много мощно, играе до края. Той не се отказва лесно. И това му дава едно предимство. Той така влече и останалите. И понеже покрай него има доста млади момчета, плюс ти опитните отзад, и така се получава една добра симбиоза от младост и опит. И Каранга, който е лидер. Левски, докъде има шансове отбора да се противопостави на тези два отбора? И според вас застрашено ли е третото място, тъй като има отбори като Берое, като Ботев Пловдив, които притежават доста сериозни качества в футболни и до някъде може да се заплаха за това място? Но сега не е много удобно да говоря за Левски, защото съм служител на Левски, треньор там, сега съм скаут там. Левски пропусна две грешки там, това са дуспите, които пропусна. Ако ги беше вкарал, може би щеше да бъде друго. Мисля, че Левски има потенциал и може би ще подобри това, което беше от досега. В тия матчове те са малко по-сериозни матчове. Тук една добра концентрация. Така е да има малко повече така стръв в играта. Мисля, че може спокойно да си остане трети, но целта е и спечелването на купата. Нека поговорим сега за този матч, който вече завърши първи от плейофите. Имаме и картина от него. Славия и Витоша Бистрица завършиха при равен резултат 0-0, но след този двубой имаше доста интересна случка. Разиграва се между хора от ръководството на Витоша Бистрица и президента на Славия Венцислав Стефанов, но първо, разбира се, ще видим малко картина от двубоя. Кой знае какви неща не се случиха интересни на този двубой. Имаше някои ситуации, които двата отбора изпуснаха. А може би най-любопитният двой в самия матч беше изгонването на Даниел Пеев в края на този двубой, когато първо получи зелен картон заради това, че упрекна съдята, че не му дава фаул, след което отиде да се разправя с него и рефера го изгони и даже доста грозно се опита да се разправя с съдята. Ето сега ще видите и тази ситуация. Първо Пеев отива, коментира нещо с съдята, след което рефера го изгони и виждаме каква е реакцията на Пеев в този момент. Грозно.
като реакция от страна на футболиста и напълно заслужено беше изгонен с червен картон. Смятам, че вие сте съгласен тук за това нещо. И защо въобще българските футболисти си позволяват да правят такива неща, а когато съдята е чужденец, са доста по-кротички? За първи път го виждам Даниел така, защото аз съм бил тренер в преди доста години. Той е един спокоен, уравновесено момче. Може би изнервен от това, че не върви отбора, че... но не мога да коментирам неговите действия. Изненадва ли положението на Витоша Бистрица? Последно място в класирането. Трудно трупат точки. Не беше така, когато влязаха в първа лига. Дори много футболни специалисти очакваха от тях повече, отколкото от Септември и от Етър, другите два новака. Трудно може да се изгради така бързо един отбор, който да можеш, като влезнеш веднага в по-обичната лига, да се представиш добре. Това е много трудно. Малко са отборите, аз не си спомням, мисля, че в Германия Кайзерслаутерн ли беше, кои станаха така от... Или да, Кайзерслаутерн с Мариан Христов, точно така. Да, или Вердер Бремен и те същата работа. Но това е от трета дивизия, влезнаха във втора, първа и станаха и шампиони. Но тук е трудно, защото първо трудно можеше да се съберат това, така добри футболисти, които да играят там. Въпреки, че те направиха добри условия за работа там. Близко е до София. Футболистите, които евентуално отпадат от тук в софийските отбори, имат възможност да играят в Бистрица, защото пак са си в София. Но не успяха така да изградат добър отбор, въпреки, че Костадинов е един добър треньор. Той е интелигентен човек, работи добре. Но хубавото е, че те изградиха една школа и направиха добра база и мисля, че след време ще имат възможност да се представят малко по-добре. Нека да видим сега заедно разправията, която се случи след мача, след което продължаваме нашия разговор в студиото. Слава да спечели този мач, но просто не се получи. Не можеш да играеш 20 души да седат, 12 души да седат отзад и да играят и да седат и тия да правят панаири. Какво се случи сега, господин Стефан? Моля? Какво се случи сега? Заплашват без Бойко Борисов, е тоя. Ти знаеш ли кои сме ние? Какво да направя? Ето го е и тоя. Виждам, че сте афектирани. Как да не съм афектиран? Идват и ме нападат. Все пак да коментираме и срещата. Някакъв път търси пожарна да дойдала. Търсят само под волтеле. Не футбола, а глупости и простоти. Точно това да си говорим за футбола. Славия изглежда тръгва неуверено през втората фаза на първенството. Какво трябва да се промени? Виждате положенията просто не близо. Каквото трябва да променим, със сигурно ще променим. Обаче така не се играе футбол. Видяхте го, влиза на смена, почва да обижда съдята. Не знам какво са казали на съдята, но за да го изгони веднага, значи пак е имало заплахи или те подобни работи.
Така футбол не се играе. След скучен матч и нулево равенство разправи след края на този двубой. След малко ще видим и двамата треньори на техния анализ за срещата. Господин Станков, какви са шансовете на Славия да спечели тази втора осмица и той да бъде отборът, който ще участва в плейофа? И това ли е най-сериозният кандидат от отборите, които са в долната част? Първо, Славия заслужава уважение, защото Славия работи много с детско-юнската школа и работи с млади футболисти. Това е една политика, която е много добра и предполагам, че ръководството на Славия се е направило сметка. Толкова не се интересува от класирането, колкото от това да изгражда, да утвърждава млади футболисти и виждате, че продадоха доста момчета и продължават да продават, за разлика от някои други отбори. Това за тях е много добре. Те не им трябва толкова. Да, може би евентуално Славия, ако нали, се мобилизират и както играят добре, тия млади момчета, да не забравяме, че голяма част от тях си в младежки национален отбор. Юношески национален отбор има доста момчета. Успеят да се преборят и те са ми симпатичен отбор и да се надявам, че ще успеят. Но от друга... те имат възможност. Да, от другата четворка също има отбори, да кажем Локомотив Пловдив, защо не и Септември, който може да се намеси в този спор. Септември... Изненадат ли ви Септември? Да, Септември, Митов и Арангелов добре работят. Там и ръководството добре се грижи за клуба, добър колектив. Митов успя да ги изправи, така бяха закъсали по едно време. Успя да ги изправи, виждате как се дръпнаха по-напред. Сега Локомотив Пловдив, това е най-голямото разочарование тази година и Дунав, защото миналата година те бяха в първата шестица. Дунав играе и международните мачове, играе европейските купи. В един момент се средна доста. Аре, там приемам, че нали, доста време не бяха в А-група, имаха проблеми и оттам така им падна нивото. Може би изгоряха, прегоряха в международните мачове. Доста така проблеми имаха. Както и да е. Но Локомотив Пловдив... Смениха треньора, нали? Да, смениха треньора. Те почти всичките тия проблеми оттам идват. Локомотив Пловдив смениха за две години 4 треньора, ако не се лъжа. Илян, Едо, Войнов и сега той е новия, който е. Да не забравяме, че от Локомотив Пловдив си отиде всъщност мотора, който движеше отбора. И това беше Камбуров. Това беше човека, който той е втори по голмайстор, втори голмайстор в България, който от три мача правеше 10 гола. Нещо, което трудно се намира и виждате, че много малко са тия футболисти новите, които идват и които имаме, които изграждат, защото те се раждат. И това до некъде така свали нивото, свали самочувствието на отбора и слезнаха надолу, заедно с Дунав. Етер, един отбор симпатичен, който през есента имаше проблеми доста, докато се адаптира, докато влезнат, имаше там доста стари опитни футболисти, но не успяха така да се нагласат. Но със идването на Балъков, авторитета му, визията му, качество му като треньор, леко по леко почна да ги изправя, почна да ги дига нагоре и направиха няколко добри мача, дори направиха и равни тук в София, нещо, което говори добре. Но мисля, че така, интересен е. Тук ми е интересна. Та четворка е интересна доста. Но мисля, че най-добре и най-такова заслужава Славия, защото Славия работи много правилно. Сега ще видим треньора на Славия Златомир Загорчич, както и Костадин Ангелов, този на Витоша Бистрица, след нулевото равенство между двата отбора. Витоша не показа лоша игра днес. Истината е, че мачът беше грозен. Защото ние просто сме отбор, който се защитава. Всички го знаят и в крайна сметка не знам защо ни търся сметка за това нещо. Чух от тяхната скамейка, че нещо не ставаме, че много ни бил селски футбола. Техникато е градски, би трябвало да ни бият с лекота, пък в случая не се случи това. На всичкото отгоре обстановката около мача беше неприятна. Слава съдейство, ще пише ми жалба. Но тук разбрах, че охраната не е пуснала нашия президент да влезе вътре в съблекалнята. Просто защото човека не е като други президенти, които винаги търсят медийна изява и се държат нагло. Така че просто мислих, че Славия е символ на интелект,
на възпитание. Феновите са им такива, така се водят поне. А всъщност стана една селска обстановка на националния стадион. Вярвате ли, че Витоша и през следващия сезон ще играе в първа лига? Вярвам го, да. Между другото, по повод формата на шампионата, много хора обвиняват, че не е честно ние да останеме. Аз мога да кажа, че всеки един в живота има право на втори шанс. Ние сме, ако наистина сме най-слабият отбор, нека това да го покажат баражите. Нека тогава да ни бият с лекота отборите, защото ние сме отбор, който се запази отбора. Мисля, че сме симпатични на всички за това и който израства в процес на шампионата. Учи се с едни футболисти, голяма част от тях, които са играли в В-група. Затова този шампионат, този формат ни дава шанс на нас да се учим и да ставаме по-силни. Така че, ако ние не сме се научили достатъчно добре, не сме се научили уроците, ще изпаднем. Ясно, ще ни бият на плейофите и баражите. Така че искам да го опровергая хората, че според мен формата дава шанс на всички, защото представете си другия вариант, при който до сега шампионата да беше свършил за няколко отбора. За средняците, за изпадналите и ще да бъде абсолютно безинтересно и без интрига. Опитвахме се да направим всичко възможно. Имахме много ситуации, къде трябваше да вкараме гол, просто днеска не се получаваше това, което го правихме. На много начини ги опитвахме. С центриране, с ударите, просто не сме оцелили вратата в днешния матч и оттам се идва резултата. Преди малко господин Ангелов каза, че от скамейките на Славия са се чували неща от сорта на, че Витоша е бил селски отбор, играл е селски футбол. Вярно ли е това? Така ли е? Виж, господина, щом си така казва, верно е. Щом си мисли по този начин, пак е верно. Просто не искам да се коментирам. Има ли поставена цел пред вас от президента Венцислав Стефанов? Не успяхте да изпълните предната си цел да влезете в шестицата? Ми целта е. Сега сме във втората осмица, първи сме в групата, да си запазиме тази позиция. Имаме си мачовете за купата, да се опитваме да ги спечелим, като и всеки е мач, който искаме. Нали? Просто в футбола никога. В футбола игра е единствения спорт в света колективен, който по-добри не побеждава винаги. Предстои мач с Черно море, какво очаквате там? Какво да си очеквам? Задължително си очеквам победа. Всеки матч си мислиме само да си побеждаваме и си вървим напред. Имате наказан футболист Узунов, Сашо Александров е с контузия. Какво е неговото състояние? Ще успее ли да се включи в следващата среща? Да, Влади беше суспендиран заради картоните. Сашо се надявам колкото е възможно по-бързо да се оправи и да може да започне да си играе. Един Загорчич, предстоят полуфинали срещу Ботев за Купата на България през месец април. Вярвате ли, че Славия ще се класира за финал? За мен сега в момента предстои само матч с Черно море, след това ще мислим за другия матч. Така започнаха плейофите в българското първенство по футбол. Господин Станков, благодаря ви за вашето гостуване. Запазваме си правото отново да ви поканим и да гостувате в нашето студио. Благодаря. Да си коментираме това, което се развива вече в плейофната фаза. Сега в нашия ефир следват реклами, след което отново се връщаме тук и продължаваме с останалите теми.